Нова акция на МВР. Пътните полицаи следят дали има шофьори без предпазни колани, мотористи без каски и хора, които возят децата си без детски столчета в автомобилите си. Само за три дни, през изминалата седмица, са констатирани около хиляда такива нарушения. А за миналата година статистиката сочи, че те са били десетки хиляди. Акцията продължава до 10 юни. Униформените поясниха, че през това време ще се следи и за всички други нарушения на пътя.